Здравейте на 2 февруари и всички, които празнуват с традиционното име Евтимий. Поздравяваме от сърце. Но това не е първата ни тема. Точно обратното, излезе един нов български филм, който чакаме с голям интерес. Дани, легенда, Бог. По темата ни гостуват, както вече казах, двама души с име Алексиев, но те не са братя и дори не са и братовчеди. Алек Алексиев и Димо Алексиев са тук при нас. Много се радвам, че сте наши гости. След минута ще говорим и за всичко, което сте донесли в студиото. Ще отбележим и 25 години балетна школа на Маша Илиева с гала спектакъл и книгата «Исторически танци». Самата Маша Илиева ще ни гостува. И ще продължим темата ни с архитект Бойко Кадинов, която започнахме миналата седмица. Архитектурата през 2020, успехи, провали, тенденции. Така сме кръстили доста условно. Сега ще видим и какво ни подготвя днес Александра Гюзелева. Здравей, Жани! Здравей, Дими! Ние се намираме в учебния театър на надпис Кръстьо Сарапов. Много е приятно тук. Атмосферата е много приятна. Както виждате, зад мен студентите се готвят за репетиция. Тази вечер е премиерата. Това са студенти от театър на движението Пантомима. Студенти на професор Александър Илиев. Той е режисьор на спектакъла. Спектакълът се казва Реката на залеза. Малко по-късно ще си поговорим с него за студентите и за самия спектакъл. И ще видим отказ. Отказ от представлението, това са ни обещали. Благодаря ти, Шани. А ние започваме с нашите приятели Алексиев и Димо Алексиев. Обещаната тема. Дани, легенда, Бог. Един филм, който, за съжаление, точно, както се каза, тръгна да създава легенда. И то взе, че стана пак ковидна ситуация. Да. Добър ден. Добър ден на вас и на вашите зрители. Легендарна ситуация. Все пак ти си в главната роля, Димо, затова от тебе да започнем към... Да. Който се чуват само ласкави отзиви? Това са, иначе платената публика е така. Трябва да си помагаме, да. Със всякакви, да. Средства. Това е един филм, който излиза в много интересно време. Всички действителни прилики с действителни лица са напълно случайни. И това е един много нехарактерен филм. Аз скоро не съм гледал такъв български филм. Не защото играя с главната роля, а просто защото... И всички така казват, но да. Да. Но тук камерата е на практика един човек, още един човек, през който поглед минава един разказ за един бизнесмен, един предприемач и за... Така се включихме. Чуваме, да, директно. Чуваме с... кратки. И всъщност много ще... Сега те първа в тази платформа, която Алек направи, предстои още до 7 февруари, предстоят още няколко дни. Това е първата среща, така да се каже, на филма с публиката и все още чакаме да видим каква е обратната връзка. Да видим как се приема този филм. Да, как е обратната връзка? Не, в момента е много позитивно, но идеята е, че филмът трябваше да си излезе на кина. Явор режисьора, Явор Петков много искаше да мине през кината. Те бяха във Варшава на фестивала заедно. Да. Операторът спечели Златна роза, операторско майсторство. В Кардиф ли къде бяхте? Къде спечели? В Кардиф спечели, да, и въобще страхотни неща. И трябваше да тръгне на кино. И в момента просто нямаше как да се случи това нещо. И гледам БГ Алтернативата. И после пространството, в което в този момент този филм може да стигне до максимален брой хора, за да могат да го изгледат за лимитиран процес, за лимитирано време. Разкажете повече подробности, за да могат нашите зрители директно след предаването да си го пускат, да го гледат. Да. Няма погледнато, това е в GledamBG. Това ни е първата ексклюзивна премиера и може би първият български изцяло филм, който има такава премиера в България, която да е изцяло онлайн спрямо ситуацията. И идеята е, че до 7 февруари филма може да бъде гледан, което е тази неделя. Но това е само за България. Това е само за България, да, ексклюзивно. Заключене в момента. Тоест, купуваш си филма, имаш 48 часа достъп до него да го изгледаш. И всъщност аз, когато... Поне 22 пъти, спокойно човек. Поне 22 пъти. Аз като гледах филма на Златна роза там, за първ път, нали, успях да го гледам. Явор беше. Да. Там бях и Димо, и с Димо сме работили няколко години заедно, но тук наистина не че му правят четки, но Димо прави най-изключителна роля. Нещо много, много впечатляващо. Той е като one-man show.
в което камерата и Димо са заедно през цялото време. Има и други колеги актьори с по-малки, нали, епизодични роли, но това, през което Димо преминава и енергията, която има, е нещо, което само заради това дори трябва да се, да се погледне, защото си е като някакъв учебник, Димо. Ватом извън, Алек, за този разговор, когато си говорихме, да, няма какво да бъде абсолютно в такава дитирамба излезе за твоята игра, че аз чак се стреснах, защото много рядко съм го чувал така да говори. Еми, ужасно, да, значи това такива... Ама не, това е страхотно. Обикновено обижда, ругай колегите си, аз сега... Да, обиждам, ги хейтвам. Да. Но по принцип така би трябвало да бъде, ние знаем актьори, нали се? Това искам толкова да се сподели този филм да се гледа от хората и поради актуалността му, защото е много актуален за събитията в момента в България. И е първата черна комедия в България, която има този особен хумор, който е вкаран и е... Абе, важен филм е според мен в момента. Много важен филм да се изгледа. Димо Черенкомор казва, Алек, но той е доста по... Аз не мога да му ръкача чак черен, смисъл. Еби, има такива, има моменти, които са малко по... Крайни. Ходят по ръба, да, да, определено се разхождат по ръба. Но от друга страна, не сме се забравили наистина, действително има такива хора и въобще случват се такива подобни неща. Така че то е интересно, ще е просто да се... Разкажи две думи какво се случва, защото това ще е много така една кукичка за нашите зрители, без да подсказваме. Без да подсказваме много. Един човек много желая да направи предаване за себе си и вика един чуждестранен екип от Англия да си внася, така да се каже, за да направи нещата както трябва. И по време на снимачния процес леко решава пък да направи един голям филм за себе си, защото заслужава. И започва да им показва все повече и повече интересни случки от ежедневието си, докато се стига до такива едни особени случки като цяло. Той е местният общински съветник, нали така, да, по някакъв начин? Един вид такъв почти олигарх, някакъв човек с много възможности, който се надява в крайна сметка към края на филма да вече да може да покаже, нали, съвсем величието си. Това е изработено от брата на режисьора, от Виктор Петков, който е изработил и вътре доста неща от декора. Те с баща. Всъщност, тримата, да, по семейно му, много, много голяма работа свършиха. И тук в момента да поздравим и, разбира се, всички, целият екип, който седи зад цялото това нещо. Да, защото да, това са и Румен, оператора, и изобщо цял куп хора, без които този филм нямаше да се случи по начина, по който се случи. Изцяло частен филм е Явор, който... Да, интересното е, че Явор работи в банковата индустрия в Лондон. И това му е, нали, дебютният пълнометражен. Преди това има 2-3 късометражни филма, които направи в Англия. И той просто дойде и го направи. Дойде и разказа тази история, без да търси финансиране, без да се опитва да направи каквото и да било, го направи изцяло сам, което е адски похвално. Ние всички знаем какво струва и колко е сложно. Освен това направи такъв, толкова добре беше направил всички дни, така ги беше добре разпределил, че винаги свършвахме по-рано и имаше време за такива свободни, за фристайл, както се казва. Да. Което в един момент, след като си загрял, нали, след като си бил цял ден в това нещо, имаш нужда ти самия малко да разпуснеш. Така че това е такъв един много интересен процес беше. В Кюстендил се снима цялото нещо. И изобщо гледайте този филм. Само не, задължително гледайте този филм, защото, нали, всичко това, което казвате, аз съм абсолютно съгласен за неговата актьорска игра, все едно го няма. Да. Наистина е впечатляващо, защото това е точно One Man Show, това е много преливане и то на 100% през цялото време, което е фамозна ужасно. Фамозна енергия. Да, това даже не мога да си го представя. И в същото време едно усилие на един човек, който си влага собствените пари, реално погледнато, за да направи този филм, в една ситуация, в която никакъв шанс няма за връщане. Да. Това е, жалост, нали, да. Нека да разкажем и за това. Доста скъп, за този човек, който има доста скъпо хоби. Да, ужасно. Хоби абсолютно. Да, то е. Може да си купи яхта, най-вероятно, за тези шари. Да направи, да. Някакъв малък катамаран по-скоро. Еми, добре, да. Но пак е приятно. Пак нещата е приятно. На други пак наши колеги. Да, все пак моренце. Както се казва, нашите зрители поне това могат да направят, да видят тези усилия, защото в крайна сметка, разбира се, изкуството няма цена. Няма цена и хората не трябва да ги интересува, нали, колко е сложно и колко е скъпо. Важното е те да могат да изгледат този филм, да преживеят нещо, да съпреживеят. Да, крайният продукт по някакъв начин да взаимодейства с тях. А мисля, че ние сме направили една история, която е доста позната. Не конкретизира мястото, но всички бихме могли да се припознаем в дадени моменти. Майка ми го гледа онзи ден. Тя те поздравява. Много ми написа 11 вечерта някъде. Мисля, че го изгледаха с баща ми. И ми написа брутално
и толкова актуално, и толкова вярно, и съм впечатлен. Има предвид, че, нали, защото ние сега си говорим тук за филма, майка ми е един човек, който е на 64 годишна възраст, родит, интелигентен човек, който просто и допадна тази история. Имам предвид, че тя няма да си на определена възраст, за да можеш да го изгледаш този филм и той да те понесе на някакво пътешествие и емоционално в същия момент. Много е важно, Димо, и темата с актуалността, защото тя е тази, която много, много чувърка нас, които гледаме, защото припознаваме доста персонажи. Съгласен съм, но след това Явор, като един човек, който все пак живее и работи извън България, той има някакви определени неща, които достигат до него, така че той има, как да кажа, отстрани е много по-лесно да кажеш къде са слабите места, отколкото когато си вътре и си замесен в цялото това нещо. Така че според мен честно прави, че той е успял някакси да събере всичко в един такъв сценарий и да... Защото той сам си е написал сценария, сам си го е спретнал всичките графики и графици и събиране на екип и в крайна сметка... Аз мога да кажа за този филм, че това е един прекрасен експеримент с блестящо актьорско присъствие, което е доста повече от доста други, нали, най-малкото. До колко процента има импровизация в хода на филма? Еби, според мен той самия Явор много се хвърли също да импровизира от един момент нататък, защото той имаше на терен, имаше монтажист и той знаеше, че колкото и материал, много ще му е тежко да гледа много материал, но все пак колкото и да има, той може да си отреже и да си вземе каквото му трябва, така че той гледаше да може да събере възможно най-много материал. И в един момент той каза, че може да направи или да го пусне в три части филма, или да направи мини-сериалче. И в крайна сметка, всъщност това беше големият... То много става за сериал, между другото, защото да, има епизодите много могат да се възможности. Разбира. Доста неща има, които не са влезли в филма, разбира се. Има защо. И така че беше много хубав като процес, беше много хубав, беше свободно беше. Може още има проза му за там. Извинявай. Имахте ли много... Ще дам някой лев. Ма за това го прави. Меркантилен човек. Имахте ли много дубли? Имахме достатъчно време да снимахме с достатъчно много карти и Румен от един момент нататък стана... Той просто се слясе с това нещо, което трябваше да бъде и той беше много интуитивен. Така че той някак си успя да има кадри, които са ланшот по 5-6 минутки. Такива дължини някакви огромни. И... Които въобще не тежат. Защото ти се превръщаш като някакси като воайор, като човек, който е то в тази ситуация. То си е доста воайорско, да. Той е целият филм е доста... Да, не, хубаво се получава. Извинявайте. Не, много си добър, защо? Не, супер сте наистина. И да повторим къде можем да гледаме. Гледам БГ до 7 февруари. Могат хората да гледат филма. Наистина препоръчваме филма Дани Легенда Бог, за да видите Димо Алексиев в една блестяща роля и в едно актьорско изпитание. Много благодаря за топлите думи. Наистина после дам да се обърна. Ще се разбере после. Да ви попитам какво мислите за ситуацията в българското кино и се отказах, за да не си развалим настроението, защото толкова хубаво тръгна разговора, да се разделим като приятели. Благодаря ви. На добър час, Дани, Легенда Бог. Ние да се прехвърляме в надфис, където, както видяхте, е Александра Гюзелева. Здравей, Шани, отново. Здравей, Дими. Тук предстои премиера тази вечер на голямата сцена в учебния театър в надфис Кръстьо Сарафов, Реката на залеза, постановка на професор Александър Илиев с негови студенти, третокурсници. За тях ще си поговорим, ще видим и отказ, но тук не се усеща поне в момента напрежение. Сценична предпремиерна треска като че ли няма. Как работихте в тази атмосфера с студентите? За щастие разрешиха театрите да работят и тъй като това е учебен театър, той минава по закона за театъра. Въпреки, че на 30% ще играем до вечера, въпросът е, че... Да, както всички. Въпросът е, че имахме горе-долу 2 месеца стабилни репетиции и колегите са спокойни. Те знаят какво правят и им е приятно. Те с удоволствие ще играят тази вечер. Може ли сега да видим отказ и след това ще говорим за самия спектакъл, както и за този ваш випуск, да. Студенти? Добре, да видим нещо. Начало.
Студиото Александър Илиев дава знак край на откъса. Благодаря, много доволен ли сте от студентите, от това, което видяхте? А от това, което видях, да, това е все пак репетиционен процес. Все пак в 7 те трябва да бъдат на 100%. Сега го минават малко или много технически. На добър час пожелавам на спектакъла. Вие сте всъщност всичко в този спектакъл, освен студентите. Да. Сценарии, режисура, сценография. Да. Съчетавате по, както пише по български обреди, разказ на Маркиес, приказка на Николай Райнов. Да. И какво още? И какво още? Най-важното е самия ритуал. Това са Пеперуда и Герман, който е най-разпространен по Дунава. Харцойските села, така наречени. За щастие, колегата, който е, той е доктор в БАН, Велислав Алтънов, той точно с това се занимава. Той работи в Института по етнология на БАН и той трябва да изиграе попа в случая. Почти моя възраст човек. Музиката е на Николай Иванов Ом. Това да. Чухме откъс от музиката. Специално писана за специално този е писана. Спектакъл. Майсторска работа, изключително. А можем да ги видим тази вечер. Кога са другите дати на спектакла? 16 и 23 този месец. Нататък вече ще видим както върви графика. А това са третокурсници. Да. Пети випуск, който вие ръководите. И още други сте участвали, но официално пети випуск. Да. А какви възможности се отварят пред студентите след завършването на тази, след като излязат от тази уютна зала и сцена на надпис? Има една хубава мисъл на Буда. Тя казва, че как може да предскажем бъдещето си, като си го направим сами. Това е първият вариант. Това ли им казват? Да, това им казваме. Разбира се, те са отговорни за своето бъдеще. Никой не ме е бутал мен и не ми е казвал прави това или онова. Аз съм правил въпреки всичко. Във времето, в което аз съм живял и съм бил роден. На второ място обаче, този вид театър има публика 8 милиарда жители. Може да си представите аплауза на 8 милиарда. С други думи, той няма нужда от посредници, от думи. И въпреки това, в този спектакъл има думи и то на диалект. На северо-западен диалект, който е профанната част. А сакралната, виждаме част от нея. Не чуха зрителите част от думите, но те са на видинско-врачанско-монтански диалект. Видяхме движенчески танцов, движенчески отказ. Какво предстои да направите още с тези студенти и кога всъщност ще бъде следващия спектакъл? За сега сме се разбрали, тъй като да ни не мине COVID път, както се казва. Идеята е на 1 април без майтап да е премиерата на Дон Жуан. След което следват още два спектакъла, които ще направи моята колежка доктор Маргарита Божилова-Андонова. Тя ще работи с тях по проект вече, извън рамките на академията. И това са нещата пред тях. Т.е. те би трябвало с 4 спектакъла да завършат и с участие в телевизията, което планирам за до година. Те още не знаят за това. Добре. Много ви благодаря. На добър час на вашите студенти и на вас. Тази вечер реката на залеза. Елате, посетете хубавата зала на надвис Кръсто Сарафов. При спазване на всички мерки студентите ви очакват. Благодаря ви много. Така е. Както се казва, а ти гледа ли реката на залеза? Благодаря ви. Дими, ти гледа ли реката на залеза? Гледах, ще гледаш ли? Ще гледам, разбира се, всичко. Аз съм под строй, си ходя навсякъде. Благодарим за този разговор, успех на представлението. Ние вече Машелива тук в студиото, но разговорът ни с нея започва след минути. Трябва да видим някои културни акценти за деня. Днес от 19 часа в Дома на киното може да видите документалния филм «Султан на земята», който представя отблизо живота на фотографа Себастиао Салгадо. Творчеството му разкрива неослабващата вяра в човешката цивилизация. Представен е чрез дългогодишната му кариера като фотожурналист. През последните 40 години Салгадо обикаля континентите. Той става свидетел на някои от най-важните събития от близката ни история. Международни конфликти, глад и изселване. Снимките му на човешки трагедии са представени из целия свят, но има и обвинения, че фотографът експлоатира жертвите за лична облага. Живота и работата на Себастиао Салгадо са представени от сина му Жулиано, който го придружава при последните му пътувания, както и от Вим Вендерс, който също е фотограф и любител на черно-белите снимки. А в театрална работилница с Фомато тази вечер може да гледате спектакъла «Белият плъх» по текст на съвременната американска драматуршка Мария Айрин Фурнес и под режисурата на Ана Янакиева.
Пиесата представя свят далеч от привичния, който едновременно размива и озадачава, а главните герои са двама. Тяхната изтощителна и едновременно с това иронична надпревара за надмощие е наситена с привличане и враждебност, и това противоборство постоянно губи очертания при липсата на сигурна идентичност. Участват Тигран Торосян и Мартин Петков. Началото е в 19 часа, а мястото е зала Underground. Вече сме на тема, в която главен герой е Маша Илиева. Добре дошла, и казвам веднага, а поводът е прекрасен. Казва спектакъл 25 години балетна школа Маша Илиева, както и най-просто да представим тази прекрасна нейна книга «Исторически танци». Две в едно. Добър ден. Добър ден. Благодаря за поканата. Да започнем от книгата. Да започнем. Защото е, не знам всъщност кое е по-старо. 25 години или книгата, която... Това е на една година книгата, както... Точно на една година. На 2 февруари. Февруари 2020. Беше премиерата, беше представена книгата в Националната опера. След това имаше едно много, много, много по-интересно представяне в Националната музикална академия професор Панчо Владигеров, където аз преподавам тази дисциплина. Да, и... исторически танци е ужасно интересно. Аз с голям интерес ще започна да я чета. Разкажете как я подготвихте тази книга, защото вие работите в тази посока, разбира се, практически. Да започна, че съвсем случайно, или нищо случайно няма, започнах да преподавам в Националната академия, музикална консерваторията всъщност, и почнах да преподавам това, което най-добре си разбирам, класически балетен репертуар с студенти балетна педагогика. В един момент се оказа, че няма кой да преподава исторически танци на певците, защото за тях това е важно. Бъдещите певци. И ме поканиха и аз започнах да си пиша сама лекциите, защото нямаше така бързо как да се организирам. Започнах да си превеждам от руски, естествено. От руски различните танци, различните стилове, и така лека по лека се събра. Една моя студентка направи лекционен курс. След това ме помолиха да водя исторически танци на балетна педагогика, така че се развихрих в тази насока. И лека по лека се събра един доста голям материал. И така се стигна до там, да хрумна ми да направя книга, тъй като нямаме учебник на български език. Което е невероятно. Така ли? Аз мисля, че е съвсем вероятно и съвсем нормално. И защо да е нормално? Нищо нормално няма в това. Тъй като в България едва ли чак толкова много са се танцували тези менуети и гавоти, за които разказвам. Е, не, по да. Понятни причини. В покърджелийско време да танцуваш, да, не, така, не, именно, не е било, да, много разпространено. Да. Може би в Северозападна България. Епохата на Луи 14, не знам какво точно сме правили, но... Не питайте. 17 век. Да. Така че... Най-мрачният век в българската история е това. И безпросветно. Вероятно, да. Да. Така че наваксваме в момента. Идеята дойде от самите студенти, които питаха: госпожо, няма ли къде да прочетем всичкото това, което ни говорите? Не си мислете, че това стана за един ден. Това всичкото... Десетина години съм го правила, съм го събирала, съм... превеждала. Преведаха ми също една книжка от френски, много интересна, която е писана началото на миналия вече век. Тя се казва «Исторически танци в анекдотичен вид». Аха, ето, да, така. Аз предполагам, че и вие доста неща също сте научила и самата, за, не само за историята, но и за самите танци, за практическото им. Да, разбира се, то човек се обогатява. Естествено, че историята е най-съща, където и да прочетеш. Има също много интересна една английска книга, която също ми я преведаха специално в моя чест, мои ученици.
навсякъде историята е една и съща, но навсякъде можеш да прочетеш нещичко, да, така по-забавно. Наистина, поздравление, ние препоръчваме тази книга за всеки, който той е за въпрос на обща култура. Човек трябва да храни забавно през е, цялото да. Си време. Ами разбира забавно се, разбира се, защото те не са ни най-близките теми, историческите танци, а пък като имаме тази възможност, благодарение на вас, е добре малко да се поразвиваме. Да се върнем към школата, ако искате. Че 25 години са си доста... Една сребърна сватба хората отбелязват. Да, на 25 години хората вече са женени с деца някои. Така че на мен ми се струва, че това е нищо, но после се замислих и казах, ого, 25 години ужасно много. И все пак... Ето ги историческите танци. Да, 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 да. Правихме така наречените, едно време лектории имаше в операта, образователни програми и на малка сцена имаше урок по барок. А това са моите студенти от Музикалната академия, в залата на Музикалната академия. Това е един изпит. Пак в операта. Да, то. А това е един мой спектакъл, да. Спящата красавица, който трябваше да се играе миналия сезон. Той винаги е претъпкан салона, няма билети месеци преди това, защото е много пищен. И там участват над 100 човека. Над 100 човека с едни прекрасни костюми. В една декори, прекрасна епоха. Да. Един прекрасен балет на Чайковски. Абсолютна класика. 25 години, пак се връщам към тази дата. Така, имам обща представа на какво вие сте ги научили, а вие какво научихте за този период? Много научих. На много неща се научих, естествено. Научих се, че е по-трудно да комуникираш с родителите, отколкото с децата. Това е един от най-сложните моменти в обучението на деца. Научих се, че децата носят позитивна енергия и много често, когато съм се чувствала ужасно много зле и отивайки с тях да работя, съм получавала едно облегчение. Забравяш за проблемите в момента, в който... Забавни са, има какви ли не забавни случки. Продължаваме с прекрасните кадри. Това с вече от, и деца, да, и... от залата да, на Мария Луиза. Да, да. Отпред е моя, ето го, Никола Хаджитънев, който ние правиме такива workshop, сега модерно да се казва. Той беше един от гостите. Мога да се похваля, че в школата идвала прима балерината на Болшой театър Елена Андриенко. Е гостувала и също така всичките мои колеги от операта в различен период идват и работят с децата. Промениха ли се самите деца във времето? Всички казват, поколенията се сменят, идват нови генерации, по нов начин мислят. Малките деца мислят, че си малки деца винаги, а по-големите вече се вижда разлика, тъй като и техниката много се разви. Всички знаем, че в свободната си минута всеки сяда с телефона или когато чакат за час, ги виждам едно до друго, с нещо си показват там в телефона. От друга страна, лошо няма, тъй като има много информация за балет вече. По-рано си презаписвахме едни касети, тайно някой носеше от някъде, беше голямо приключение. Сега вече поглеждаш, еди кой си балет, 100 варианта. Да. Така че има полза и от... технологията, от всичко. О, разбира се, има полза, има и вреда във всичко, така или иначе. То няма как да избягаме от това. Завършваме нашия разговор. Гала спектакъла. Пак на 2 февруари, за трети път, 2 февруари, в моята съдба е нещо. Първия път беше, когато току-що станах директор на балетната трупа и първият спектакъл, който не съм го правила аз. Първата ми премиера беше на 2 февруари, балета Силфида. Много приятен балет. А сега, 2 февруари, така се случи, че след като няколко пъти беше отлаган спектакъла, малко прехвърлихме годишнината, но все пак факт е, че ще се състои.
Факт е, че работихме онлайн или много-много трудно всичко, но вчера беше генералната репетиция и се видя, че когато човек има желание, когато много, не аз, когато всички имат желание, нещата се получават. Макар, че няма да бъде, както по-рано, нещо сюжетно, но съобразяваме се с времето. Всички сме в този капан времеви. Да, не се оплаквам. Точно така. Нови. Благодаря, Маша, че бяхте наш гост и поздравления за всичко, което правите. Продължаваме напред с галерия Структура, където можете да разгледате София Queer Forum 2020. История на преобличането в България. Идеята на думата queer, която идва от английски език, е опит за говорене за хора с сексуална и полова идентичност, които не се идентифицират с общите понятия, с които сме запознати, като например хетеро, хомо, бисексуалност и така нататък. Много често хората, които се идентифицират с думата queer и се назовават така, не се идентифицират, не се отъждествяват с полярността мъжко-женско, например. Или ако го правят по някакъв начин, който не е в мейнстрима, най-общо казано. Ами, медиите, художествената медия всяка година варира, в зависимост от артистите, в зависимост от темата. Понякога ние продуцираме български работи, понякога показваме готови неща. В по-голямата си степен показваме български автори или източноевропейски. Акцента на София Queer Forum винаги е бил промотиране на изкуство, което идва от нашия регион. Що се отнася до авторите, тая година самия форум е разделен на две основни части. Същността на форума тази година всъщност е един онлайн архив, създаден по проект на Боряна Роса и Ясен Сгуровски. И всъщност сърцето на проекта е документация и архив на така реченото преобличане, като архива до момента, той не е готов, архива до момента е до някаква степен попълнен и ще се развива. Нашите наблюдения са, че възрастовите ограничения, мисля, че форума привлича в по-голяма степен професионална, артистична художествена публика. Това е едно от нещата, което на мен лично ми прави впечатление, което, разбира се, е чудесно. Ние се опитваме всячески всяка година да привличаме самата ЛГБТ и queer общност като публика. Като това е с вариращ успех. Ние сме малък фестивал и като цяло разчитаме на, как да кажа, мускули на нашите собствени сили, за да привличаме тази публика. Самата изложба включва, представя някои от най-емблематичните драг кралици в България, също така съвременни художници, проследява връзката между драг кралиците и изкуството. Също така има дърво на живота, което съвсем точно вече по имена прави тази връзка. Художници, които са вдъхновявани от темата, от драг културата, които са съвременици на появата на като субкултура в България през 90-те. Художници, които са отразили този вид перформанс и изкуство, тази субкултура. Продължаваме една изключително интересна тема и тя е архитектурата през 2020 година. Така, условно сме кръстили успехи, провали, тенденции. Архитект Бойко Кадинов е отново при нас във втора част от нашият, надяваме се, поучителен и интересен разрез, срез на архитектурната действителност. Да. Къде завършихме? Той като в тези телевизионни сериали, които винаги предишния спира някъде в един кадър, to be continued. Да. Архитектурата няма начало и край в този, биха нарекал, перпетуум мобиле на живота, но
2020 ни даде едни изключително важни знаци и уроци. Може би след толкова десетилетия и столетия неразбиране какво означава Жан-Жак Русо и завръщане назад, мисля, че тръгнахме напред към природата. И Хусерл има много интересни точно да. За природата и връщането към натурата. И в този смисъл, онова, което доскоро бяха само укачени фасадни стени, гигантски офиси, хотели, в които всичко е all inclusive. Както казваше, така се каже, класика, изведнъж забравихме целта, към която върви цивилизацията ни. И тогава и забелязваме в последните, и в отминалата година, как изведнъж темата за природата се завърна с особено голямо въздействие. Мегапроекти, включително в Китай, онова, което преди няколко години Боско Вертикале в Милано изглеждаше, т.е. тази вертикален зелен жилищен блок, в последните седмици разбираме, че знакова сграда, която всички ни изпитваха по обществени сгради, за офисите, за Тауър Пирели, изведнъж се превърна в един вертикален зелен град. Колко прекрасно. Темата е ужасно съпричастна и нашата прекрасна колежка Александра Гюзелева. Тя подготвила още един материал специално за нашия разговор. Миналата седмица тя разказа за няколко музея, проектирани от световни архитекти. Разходихме се от LA до Москва. Сега ще видим още няколко предложения от нея. В Осло се очаква откриването на нов музей на Едвард Мунк. 13-етажната сграда ще побира 11 изложбени зали и ще бъде от най-големите музеи в света, посветени на един творец. Близо 1150 картини на Мунк, рисунки, както и неговият личен архив, ще бъдат преместени в новото пространство. Преди да почине през 1944 година, той завещава произведенията си на града. Музеят на Мунк е създаден през 1963 и съхранява неговото наследство, с изключение на картините, които принадлежат на Националната галерия в Осло. Идеята за нова сграда на музея възниква в началото на века. Проектът е на студио Хереррос. Професор Хуан Хереррос е известен испански архитект, автор на впечатляващи сгради в Мадрид, Богота, Монреал и други места по света. Строителството на новия музей е отложено веднъж през 2008 година заради финансовата криза и започва през 2015. Трябвало е да отвори врати през 2019, но завършването му се забавя. Окончателният срок е през пролетта на тази година. Домът на музиката в Будапеща е част от голям проект за разширяване на градския парк, реновиране на съществуващите на територията му музеи и построяването на нови. Обновяването на парка е една от най-големите градски трансформации, свързани с културни институции в Европа. Постоянната изложба ще представя изчерпателна картина на историята на европейската музика и влиянието на унгарски композитори като Бела Барток, Ференц Лист, Золтан Кодай. Ще разполага с зали за концерти, ще представя и съвременни унгарски групи. Създател на облика на музея е Су Фуджимото, който работи в Япония и Европа. Работите му се отличават с лекота и пропускливост на слънчевата светлина. Такава е сградата на Дома на музиката в Будапеща. Покривната конструкция няма два успоредни елемента, нито прави ъгли, а през 100 стъклени отвора в нея ще прониква светлина до най-долните етажи. Предвидено е музеят да започне да посреща посетители в края на годината. Сградата на нова библиотека в китайския град Хайкоу привлича вниманието на архитектурните среди. Тя ще бъде не само място за четене, но и за спектакли, концерти и перформанс. Светлината е в основата на този проект. Сградата е покрита с тераса на покрива с изглед към Южно-Китайско море, а от двете страни ще бъдат изградени отразяващ светлината басейн и площ покрита с бял пясък. Дело е на архитектурното студио Met Architects. Met Architects работят предимно в Китай, но също и в Европа, където са носители на доста награди. Интересни проекти от навсякъде по света, както се казва, творческата енергия в РИИ кипи.
Ние започнахме в конкретиката миналия път. Не успяхме много да влезем, но започнахме през това, което предстои Шанзелизе. Да, това е един... Да направим плавен преход, да. Път да прекусим океана смело. Да, това е един впечатляващ жест, ако говорим за реконструкцията на Шанзелизе. Дълги години, дори и в последните години, сякаш един нов бизнес се появи преди жълтите жилетки. Едни големи шпеплати затваряха витрините. И всъщност завръщането към природата е един знак за това, че идеята не е просто да залесим едни тротуари, а да отворим вратата към другото поведение. И ми се струва, че това е част от тенденцията на 2020-та, преосмислянето на публичните пространства. Дори това, което видяхме в Будапеща и на други места, всъщност превръща парковете не вече само в разходка на четириноги любимци, а в място, в което могат да бъдат споделени общи преживявания, включително от културен и образователен тип. И в този смисъл идеите за Шанзелизе, а както се вижда, дори ревнивите симпатични французи предоставят Марсово поле и територията около Айфеловата кула на един американски ландшафтен ландскейп архитект, за да може наистина идеята за новия типаж зелена култура, зелена сделка, зелена планета, в което и съм много щастлив, че новият американски президент се върна в идеята за зелената сделка и Парижското споразумение. Да, това е изключително важно. Не е само ученици, които излизат на улицата. Изключително важно да се разбере и всъщност, може би, следващите примери, които споделям, ще подкрепят това. И най-големите звезди разбраха, че сградите не са само хай-тек и космически совалки, в които ще напуснем любимата малка зелена планета, и отказа от пълзящи асансьори, остъклени витрини, ни връща към идеята за природата и забравените материали. Страхувам се, че в много скоро време тухлата ще я гледаме в музея. И примери, които споделяме, са в тази посока. Не случайно дори полицаите на Ню Йорк предоставиха паркинга си целия, за да може той да бъде превърнат на брега на реката Хъдзън, да бъде превърнат в изумителен нов парк. Парк за обучение. Може би като съвремени перипатетици, като в Атинската школа, младите хора и всички ние, освен да гледаме в мобайлите си, можем да гледаме и по друг начин. Ама разбира се, и защо не? Затова е любопитно, че тези големи архитекти всъщност преминаха към използването на изцяло съвремени материали. Ако видим част от примерите, които бяха много характерни, примерно сградата на Apple в Бангкок, която прави Норман Фостър. Всеки момент сега ще пуснем, да. Да, ето. Да, ето, виждаме, доскоро Норман Фостър беше символ на, както се казва, цялата вдъхновяваща висока технология и, така се каже, космически иновации. Изведнъж виждаме едно дърво, което е пуснал един стъклен шлейф някъде там, за да ви приюти и да видите част от отхапаната ябълка. И тези големи звезди, може би с това остават звезди, защото се явяват в известна степен, така се каже, прекусявайки пустинята, която прави съвременната цивилизация. Ето виждаме Жан Новел, който дори прекусява Атлантика, за да отиде чак в Еквадор и за да покаже, че аз наричам подобен тип действия архипунктура, в които се съживяват определен тип цивилизационни кодове. И в този смисъл латиноамериканската архитектура не случайно се оказа водеща през това завръщане, може би като през Маркес, завръщане към човешкото, към магическото. И виждаме, в случая пътуваме през Китай, който не е само мета-архитекти, а всъщност ползва бамбука, за да може да го превърне в една световна нова технология. Дори скоро започна строителството на 85 метров офис, гигант в Европа. Офисна сграда, която е изцяло дърво, бамбук и други подобни конструкции. Това хубавото при бамбука е, че той много бързо расте, много бързо се възстановява, нали, при него не е както в останалите форми дървесни. Да, има изключително, така се каже, важни конструктивни функции. И всъщност влизаме в формулата на онова, което изхвърляхме до вчера пренебрежително. Сега откриваме. Това се случва и в елементите като онази проста римска
единична тухла, която нашите багери с огромна радост бързо покриват с други елементи, за да не бъдат забелязани. А в същото време идеята, че това е крехко и невинно, виждаме хилядолетия история, които и днес остават живи. Аз самия разполагам с кирпичена къща и не мога да ви опиша какви са ползите пред така, съвременните технологии, с които хората строят. Ами струва ми се, че това е част от обръщането на модела, който бих се надявал, че и у нас ще продължи. Преоткриването на цели изоставени територии, да, извън мегаполисите. Нещо, което се разрушаваше, да, сега вече започва да се преосмисля. И ми се струва, че това е част от това, което ни казва 2020. През съвременните технологии, широко лентов интернет, транспорт, социална, здравна инфраструктура на образование, всички тези зелени акватории могат да бъдат използвани. Мисля си, че онова, което Витоша предлага в много по-голямо изобилие, южния си склон, който за разлика от северните, по които газим през зимата с автомобили, мисля, че част от подобен тип действия са на дневен ред. И виждам в новата генерация, която не е просто грин, защото отива и си купува, както се казва, биохрани, а защото разбира, че това е начина да пренесеш със себе си отговорността на следващите. Мисля, че това е един важен урок за архитектурата като цяло. Мисля, че такава и тенденцията, специално в България, е масово това завръщане към именно към зеленото, към грин, към възможността да излезеш от градската среда и да се установиш. Дори. Това трябва да бъде подкрепено в тези, така се каже, европейски проекти и тези финанси, които са на път да стигнат. Обръщането и на транспортни модели. Вместо да стоите в морето от Ламарина между София и Перник, могат да бъдат решени въпроси, в които седейки в бързата железница, може да имате свой интернет. Да оперирате, бих казал, дори в някои случаи, да правите своя нов проект, да правите съответно нека да кажем рутинни други действия. Да не си губите времето, както се казва. И заедно с това да зареждате сред природата. Струва ми се, че това е един аргумент, над който трябва да се работи. И подобен тип инвестиции на пръв поглед изглеждат отдалечени, но е много по-добре този персонаж да бъде сред зелено, сред природата, отколкото на психоаналитик в четвъртък, докато разсъждава от върху травмите от COVID-19 или други. Много благодаря. Както е казал Шопа, когато искам да разговарям с интелигентен човек, си говорим със себе си. Аз за късмет имах вас за събеседник. Благодаря ви, архитект Кадинов. Имаме тази изумителна аудитория, която мисля, че ни зарежда всички нас, за да бъдем по-устремени към бъдещето. Благодаря ви от сърце. Продължаваме напред до 5 февруари, т.е. до петък. Можете да видите изложбата живопис Брегове и скали на Яна Петкова. Яна Петкова е завършила специалност текстил в Националната художествена академия при професор Ана Бояджиева. Има няколко самостоятелни изложби и участие в десетки колективни експозиции през годините. Яна участва в галерия Арте първо с една изложба, обща изложба. Тя беше по повод 100 години от рождението на Найден Петков, който е дядо на Яна Петкова. Там участваше цялата артистична фамилия и баща й, и в същото време и Лели, и самата Яна с едни произведения, които имаха съвсем друг характер. Бяха от ръчна хартия, колажи. Брегове и скали е озаглавила Яна Петкова живописната серия, която представя в галерия Арте. Тази изложба е планирана от доста време. Може би преди повече от година аз поканих Яна Петкова да се подготви специално за пространството на галерия Арте с живописна изложба. И съм много щастлива, че точно в този момент представяме Яна, тъй като тя е много позитивна и като човек, и това се личи и в самите й произведения. Така че започваме годината с едно добро настроение, с една обещаваща изложба, с едни картини, които са много светли, много позитивни, така че добре дошли на всички да се запознае с творчеството на Яна.
Това беше от нас за днес. Цялото предаване или части от него можете да откриете на сайта на Българската национална телевизия bnt.bg или в страницата ни във Facebook. Там може да гледате между другото и живото излъчване, ако няма как да стоите пред телевизората или сте някъде с тротинетка, примерно в парк. Желаем ви приятен ден от мен и от римската версия на Димо Алексиев. Утре започваме в 11, а сега ви предстоят новините на BNT.